Така, здравейте хора, аз съм Кручо и днес ще ви кажа едно нещо, което е много важно. И това е, че май са ме баннали от Twitch, понеже бях пуснал на 5000 битрейт, ама не знам, не мисля, че е така. Понеже вижте какво ми пише бота, сложил съм си нова команда. И наистина искам просто да видя FPS-а, но сами написах, че акаунта е баннат. Нали, сега стримвах, да. Направих един клип, но се усетих точно след като свърших, че си бях изключил микрофона. Сега няма фейскам, понеже да, съм доста ядосан. Тук се пробвах, нали, направих една команда за Uptime. Да, тук един стрим на Слинт, който не го гледам, понеже много хубаво стрим е кефи. Да. Наистина се надявам да не съм баннали и да не ме банат. Просто, да. Оня ден, както сигурно знаете, които сте ме гледали, стримвах на 5000 битрейт по грешка, понеже за да имам хубаво качество на картината, когато записвам, нали, трябва да имам по-голям битрейт сложен на по-голям. И сигурно, и просто после не го бях променил. Забравих. И стримах, вие бяхте на кристално качество, просто на абсолютно кристално, но беше 5000 битрейт. И може би заради това са ме бъднали, не знам. Сега да. Дали съм онлайн? Да, онлайн съм. Окей. Нали след като спра да снимам, отново ще опитам да направя някакъв кратък стрим. Това го направих, за да си тествам бота. Понеже трябва FPS и такива глупости, за да ги настроиш, нали, ти трябва пуснат стрим. Да, сам, окей. Все пак ще пробвам. Наистина се надявам нали, да не са ме баннали. Ако са ме баннали, утре ще бъда с един ник, и сега ще го напиша на екрана. Ето. Така. Ето с това, ако може би сте го видяли вече. Ето с тоник. Не, също не е с тоя, аз в момента съм с тоя. В момента аз спълвам вече по навик. Ще съм с тоя. Да, с тоник ще стримам, ако са ме банали от този аккаунт, нали. Ако не, наистина, не знам. Дано да не са ме банали, защото хората вече ме знаят с този аккаунт и ще бъде малко тъпо, ако, нали, таковат. Ако се смена, понеже ще имам по-малко, все пак по-малко фолуъри, по-малко хора, понеже вече ме знаят с 1 до 5 круча и да. Наистина, доста ще съжалявам, ако са ме баннали. Но да, това беше от мене. Надявам се клипа да ви е харесал, но едва ли. Нали? И до скоро. Между другото в момента снимам вече се промежда.